Сме в Roblox и в момента съм стигна до 1150 ниво. По принцип съм стигнал до червените, до там. До червените. Това сега има 5400 нива. Няма да ги мина днес. Искам да видите това ниво какво е. Там трябва е така. Хоп. Е така да скочите. Гледал съм в YouTube, че така правят някои хора. Не, това е доста трудно също. Вие не си мислете, че е много лесно. Даже имам знак 1000. Трябва да си махна така. Ето. Това е също доста невъзможно ниво. Особено ботове как ще ги винат. Ето, успях. Можеш ли? Ето пак, даже ще опитам пак да го мина втори път. Това не сте го видяли. Не, няма да се мълча. Не. Окей. Да, съм стигнал до тук. Виждате, това тук ме дълкна мъбута. Дойде пак да има такова ниво. Охо, вече почвам жълти. Тук стават малко по-трудни. И тази сега също така е игра... О, не. Така не. Да, сгреших. Мамуха. О! Който от тук ли да скоча? Какво? Още това? Това е невъзможно. И на двете падам. Аха. Окей. Вече стават и такива гадни. Виждате ли за какво я говоря? Аз искам да ви питам нещо и да напишете в коментарите. Някога вие в Roblox играли ли сте Grow a Garden? Тази игра е доста яка. Аз вече имам към... Да, милиони. Вече имам. О, пак ли? Понял. Измислих. Не. Не. Това е тук ниво. Не си мисля, че е лесно. Окей. Айде бе. Окей. Добре, моля. Yes. Yes. Не! Как мога да умея такова нещо? Окей. Ама аз тук трябва ще така. Не, трябва било така. Защото не може. Окей. Това ще е лесно. Разбрах.
А, не. А! What? What? Вижда ли това? Окей, ама това ниво, възможно ли е въобще? Смисъл. What, това? Кое е това? Възможно ли е въобще? Нещо къщат, пред нашата къща къщат. Но не знам какво. О, не! Пак трябва да правя такова нещо. Моля после така като стълба, не. Трябва да... Виждате ли хора колко е трудно? Има ли малко място? Да хода просто. Не. Това няма да го мина никога. О, мага. Значи та някъде около 2 или 3 пъти да се ходи. Видяхте ли това? За това, което аз точно направих, моля ви оставете един лайк на това видео. И се абонирайте за канала. Защото аз не съм много добре по такива неща. Просто сами дойде късмета. Да мина 2 пъти да скоча. Веднъж ще на това ниво. А не. Няма да позволя да го мина. Мой запас съм добър на такива. Но не на такова нещо. На такова на 5400 такива неща. О, yes, nice. И не знаете колко е трудно да направите 2 пъти е така. Сколко е така да правите. Вие не знаете. Хищ не е лесно. Даже знам някакви първата тук ще го направят това. Ако викнам някой мой приятел, който казва един мой приятел, Вало, ако го викна, той няма да направи нещо. Също така той последно ми беше питал дали иска да участва в видео, но защото майка ми в момента е на работа. И не мога да му се обадя и баща му е на работа, така че ще участва. Ще участва някой, който вие сте го слушали да говори в моя видео. Той ще играе отново с мен, защото последно ми беше казал: Анди, ти кога ще снимаш видео, за да мога аз да участвам. И аз му викам: скоро ще снимам. Може да се маха това. Няма се маха. Добре, сега как трябва да го мина? Пак ли трябва да скачам така? Кое това как трябва да го мина? Това как трябва да го мина? Кое това как трябва да го мина? Вие знаете? О, май гад, аз не му повярвам. 3 пъти, what? Аз не видях, че е 3 пъти въобще. Кой това е? От тук как трябва да скочим? Ла? Ама... Ала? Значи трябва първо тук.
Светла. Тук светла. Не трябва така. Ще скоча директно тук. Не. Yes. Можеш да намалиш. Ето. Може да ходя по това просто. Аха. Да, вие видяхте ли това ниво? Да се кажете, името ниво е много лесно, па не. Бе, трябва да мога да скоча с толкова много разстояние и да се хвана. Това ли изи? Пак ли такова, бе? Сега назад ще ме бута. Пъди малко напред, сега назад. Шит. Ама това е невъзможно! Кое е това невъзможно? Децата ми умряха. Искам да попитам някой. Играва тази мина да го мине. За да ми го мине. Иначе трябва да скоча и след това да се доближа. О, ес! О, мага, съм мога правя какво направих. Какъв прогрес стигнах. Уа! Окей. Бе, до тук добре. До тук сме добре. Аз ще явно накая. Накая на видеото, аз ще явно. Ако поне на 7 и 400, не знам. Айде! О, на такива нива мразя. Да се бавя по този начин. Това е на слайм. Окей, не! Yes, окей. Добре. Да. Това така ли бе? Ще го на този цел. Това е 3 пъти по-бързо. Никак не е 3 пъти по-бързо. Даже беше същото. Просто имаше 3 стрелки. Вие да знаете тъй колко с нея неща. И аз затова играя, защото иска на се. Не е. Аз мога във всяка на игра съм не и така че няма за какво. Ще само се наиви. Окей. Къде ми е бутона за скачане?
Окей. Даже няма чакване. Това ниво е невъзможно! Аз ще почакаем накрая. Ще се побъркам. Виждате защо? Не, аз ще дигна кръвна накрая. Ако мина някога това ниво, ще е супер. За мен. Поне. За другата... Не ми пука. Хайде, стигни до там, бе. Гайде, какво ми бъгва играта да ми ходя сама напред? Окей. Ще ми... Това не е добре. Не правете това в не играте тази игра вкъщи, моля ви. Ще гръмнете от неги. Поне защото майка ми и баща ми в момента ги няма и да чакаш тя. Поне да бяха сложили чекпоинт, бе. Окей. Ма как трябва да го мина това ниво, бе? Няма да слушам тази глупости. Смотрите колко много съм минал. Oh, yes. Yes. Защо това е невъзможно? Искам да видите как сега ще отскоча на... Сега ще видите. Ако го взела седата? Видяхте ли това? Това беше яко. Не само искам да ви кажа, че тази игра ще има продължение. Така че не се бойте. И точно пред вас ще стигна 5000-ното ниво. Да! Значи не съм го минал още. Аз ще направя кратка пауза, за да мога да го мина. Успях някак се да го мина, просто така, отивах към небето отивах. Така, да, някак се успях да го мина това ниво. Айде сега още не иди. Това няма да стане. По този начин го минах. Това е хора невъзможно. Това тук... О, yes. Айде сега същото ниво. No. No. Yes. Okay.
Тия хора са нормални. Yes! Някак съм го взел. Не, това не е лесно никак. Ма защо отиваш назад, бе? Yes. Окей. Аз може да мога да се доточа. Да стигна догоре някак си. 15 точно 1000 нива. Даже много повече. 4000 нещо. Да. О, yes! 1400. Окей, мисля, че за днес тази игра е стигнала вече. Май доста се изнервих. Да. Ще играем на скри се от човекът. Пускай. Ема бе. Ей! Това... Не, това. Моля те. Yes! Айде! Бе, поставих си такова. О, боте! Айде! Кой не печели, бе? О, не, сега ще ми издава това. О, не. Боте, шалалала. Вижте колко е голям бот просто. Бихме! Бихме те. Айде бе, кой е най-добре на тебе? Тук. Да, поне трябва да се върти. Ама не знае как да ходи. Не! Yes. Чупка! Гъсът! Тай ме гони! Ха! Кой бе? Къде си бе? Къде си?
Ти не можеш да ме мъж, че аз съм дебен. Бе, влязох в това. И изчезваме. Айде бе, хвани ме. Ще бъда Ганев. Ще сложа това пред вратата ни. Аз се мърдам, бягам. Аз му къд. Ей тук. Ей тук, ей така. Фу, изядохме. Махай се! О, есть! 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Айде! Ето ме! И чак се каже, че ти не издаде това. Айде! Yes! Бих... лево те! Така аз... изберем ето. Ще е фитнес, аз обичам фитнес. Бе, what the fitness. Бе, по-добре фитнес, бе. Какво става? Фермата, какво? Бате, защо във фермата? И да, аз съм на какво растение. Бе, къде се е тук и това? Тя е много добра, бе. Той направо ги изкорити. Yes! Скрих се. Айде. Не скриха ме. Там ме подминаха, тя беше на косъм. Аз се насех тук. Yes! Никой не ме видя. Да бе, това е тя, бе! Само се не оселяхме. Ужас. О май гад. До никъде не ме видя. Може никъде не ме видя. Бихме! Тук се стояха и така и... Ела! Това си ти! Айде! Ма скачате мандарина!
Какво е това, бе? Някой го уби. Убихме ли го? Той е бил зад мен. Аз не съм я заел. Вие се гласувате, на мен не ми да има какво ще гласувате. Ами, айде вече, всяка свършите тия секунди. И казвам чао и... Може би до следващия път. Следващия път ви обещавам, че ще продължим на зига, като беше паркур. И моят приятел ще участва в моето видео. Да. Ами, довиждане, приятели, надявам се това път ви е харесал. Може да се абонирате за канал, да ставите лайк на това видео и чао до следващия път.